С балет Деликато можеш да представиш своя видеоклип, концерт или тържество. При нас можеш да намериш добрия преподавател в различни стилове танци за твоето дете или за самия теб. С нас можеш да се потопиш във всеки танц, който си мечтал да се научиш да танцуваш. Всичко това в 5 точки на града или на посоченото от вас място или събитие. Бъдете в вихъра на танца с балет Деликато.